Основното училиште Христо Ботев петак и събота бе домакин на конференција Дигитални ресурси в полза на изучаването на български јазик в чужда среда, организирана од КИД Цариброд и Царибродското основно училиште по националната програма на Министерството на науката и образованието на Република Българија, роден език и култура зад граница. Координатор на проекта е Катарина Симеонов. Преди неколку години водихме деца за да се запознаят с българските забележителности, историческите и природни паметници. Сега пък решихме тази година да конкурираме с проект, който ще подобри и ще повиши квалификациите на преподавателите, на учителите в областта на дигитализацията на образованието. Така че днеска и утре имаме чест да имаме преподаватели от Пловдивския университет, които ще изнесат лекции, свързани с значението и приложението на изкуствения интелект в областта на образованието, по-точно за подобряване на изучаване на български език в чуждоезикова среда. В конференцијата участваха представители на образователните институции на българското национално малцинство в Србија. Освен домакините, на събитието присъстваха и колегите им од Царибродската гимназија, од Звонци и од основното училиште в Босилеград. Лекции изнесоха Божана Михайлова од Образователен центар Креативност и Борис Михайлов, преподавател в Пловдивския университет Паисий Хилендарски и в Образователен центар Креативност, който се занимава с изкуствен интелект в начален етап на образованието. Учителят винаги ще остане нужен. Изкуственият интелект просто дава възможности да разширим това, което правим в училище, но в никакъв случай не може да замени учителя. Добрият учител, всъщност образованието не е само на даване, наливане на знание, то е по-скоро връзки, които съществуват между нас и децата, определен тип педагогическа психология, методика и далеч не се свежда до няколко процесора и компютри. Присъстващите поздрави Стефан Стойков, председател на Националния съвет на българското национално малцинство, който изказа благодарност на директора на училището за поканата за събитието и благодари на МОН и преподавателите от България. Изтъквайки образованието като може би най-важната ингеренция от 4-те области, с които се занимава Националния съвет, Стойков оцени темата като изключително важна и припомни положението с учебниците на български език. Вече имаме комплет преведени учебници од српски на български език за основните училишта и за 9, 10 и 11 клас за средните училишта. Липсва ни 12 клас, но 12 клас още ги няма в каталога на одобрените учебници на самото министерство. Аз се надявам този процес много скоро да го завършим и отново чрез медиите, аз го и казах, сега и на срещата, използвам момента да още веднъж повикам да размислят всички родители на бъдещите прволаци в Цариброд, на бъдещите петокласници, но и децата, които ще следват от септември месец 9 клас в гимназията Свети Кирил и Методи, да ги поканим да си запишат децата на български език в паралелите, защото е то изключително важно. Сега вече има всички учебници. Аз го казах сега преди малко, имаме достатъчно добър кадър, както на български да преподава, така и на српски език и това вече няма никаква пречка. Стойков оповести, че с директорите на училищата ще обсъдят още две важни теми. Това са българските читанки или христоматиите, които по думите на колегите, преподавателите на български език вече са застарели по застарели учебни планови програми и тъкмо от днеска да тръгне процеса да изготвиме нови христоматии за всички класове. Това е много голем процес, но трябва да се тръгне от некъде. Аз ще съм доволен до края мандата да тръгнем в този процес и за най-малките класове, ако може да се уработат тези христомати. И третата точка, с която ще говорим днес с директорите, това са притурките в предметите по история, география, изобразително и музика. Вече сме се обръчали над 10 пъти и до държавна, сега е вече изпълнителна Държавна агенция за българи в чужбина, но и до самото министерство, да видим кое е това най-подходящо и кой да ни помогне 30 на 100 да ги има тези притурки. И с това вече може да кажем да процеса по учебниците ще свърши. Стойков изтъкна, че това не е лесен процес, понеже са нужни доста време, знание и материални средства.
след 30 години веќе положението е многу подобро што се касае до учебниците и аз се надјавам да този процес в многу скоро бъдеще ще го приклучим, но ние тоа не можеме сами, ще търсиме подкрепа и на Министерството на образование на Република Българија, веќе имаме соработка с Министерството на образованието на Република Србија. Както и знаете, аз го сега казах, за всички од тук нататък липсващи учебници, понеже учебните програми се многу често сменят во Република Србија, ние просто не може да секоја година печатиме нови учебници. Самото министерство е септември месец миналата година сформирало фонд за ниско тиражни учебници, којто са го дали на института или завод за уджбеники, така да го кажем, и веќе с тях говориме да направиме един кровен документ под патронаж на Министерството на образование на Република Србија и всички тези учебници които липсват од тук нататък, но најнапред активите на училиштата и самите училишта треба да се изјаснат дали са подходящи за тях тези учебници и од тука нататък този проблем веќе аз мислам няма да го има. Конференцијата за искуствениот интелект во образованието продолжи 2 дни.